Взимаме Радона от ремонт на заден лагер на главината и отиваме да правим звука. Здравейте, пичове, катерим към звука. Както ще ни отнеме известно време. Другите ще ги чакаме там и ще почваме да го правим. Ето тук сме малица звука. Ето го дропа, който мислим да е. Ще сложим още един палет ето тук да мога го държи това. И ще наредим на това дъски. Там също ще сложим някакви дъски или още един палет ще сложим, не знам, ще видим. Иначе ето го цак. Минате там сме направили. Защото по принцип си има пътечка, обаче ние сме изчистили горе-долу. Там идва цак. Дропи са това и само трябва да се внимава тук този камък. Защото малко яде хора, нали? Няма проблеми. Ама да, това ще е. Ето го виража, цак. Ето тук дропа. Добре ще стане. За сега ме издържа. Няма никакви проблеми. Ето го, даже му изкача. Идеалка е. Та така. Ето го. Готов е напълно. Сега ще го дропим. Колко метра е това? 7. 10 метра. И тук си има малко като кикърче да те изстрелва, да мога да умиреш по-лесно. How to sing speed. Бах ти, легендарно! Ти чука, бе? Знаеш, чука взели си? Хо! Бах ти мухите, маняк! Майка ти му... Майко, от тук да... Ти колелото върви къде си иска! Майко! О! Давай. Леко наште! Да, бать, ясно. Дева армпомпа, дева. Добре. Хайде!
Хайде, Слави! Хайде, Слави! Трифона, Слави! Слави, давай! Давай, Слави, давай! Няма скокове за тебе, Слави! Миришеш, Слави! Оле, добре ли се? Мамо! Хайде нашите! Arabiyat, katskanadırlar. Arabiyat, katskanadırlar.